Здравейте хора, аз съм Popstar Prodigy. В този епизод ще ви покажа как се прави ракета. Ето я, така изглежда. Отгоре има jump. Така тук на тази плоча поставяте villager. И ставате на тази плоча, какъв сняг заваля. И минавате jump и вие може да си го продължите и да си го направите по-як. Просто няма време. Ето това е другата ракета. Я така изглежда, може да направите по-висока. Ставате на почта, да задействате TNT-то, после пак тук. И ви изстрел. Добре, сега ще ви покажа как се прави ракетата. Малко бърках, но ще го правим. Това сняг ме дразни вече. Така стана по-добре. Да, така е перфектно. И може да си окрасите както искате. Да, ето тук поставяте TNT. Така. Този сняг вече ме бесява. Но гледката е красива. Как вали сняг. Да, така изглежда, добре. Ставате почта, задействате линкито, ставате тук и готово. Надявам се да ви е харесало, очаквайте още клипове. Чао!